се абонира за този канал, където пише Иванович Иван, натиснете на него и се абонирайте за всичките ми канали. Ако не се абонирате, ще дойда при вас. Ако това видео не събере 100 000 абонати, няма да се ще дойда от тях. Или не може никой да ми каже какво ще прави. Ще дойда, ще ви кажа, заповядайте ето това и да се абонирате за моя канал, да оставите лайк, да ударите камбанката и това. И всичко искам да сте добре. И после да кажете бър патапим и после да се цънкате, ако има някой там до вас. Защо? Всички знаете защо. Ако имате гадже, много ясно. Защото трябва да имате гадже, трябва. Ако никой няма гадже, няма да е жив, ще е умрял от мен. Hey.